На 21 април Юск отваря врати в Стара Загора. Елате и вие на голямото откриване на магазин Юск в Стара Загора. На 21 април започваме от 8 часа. Възползвайте се от намаленията до 75% на повече от 1000 артикула. Ще предложим безплатни круасани кафе на всички наши клиенти между 8 и 10 часа. И защото това е първата ни среща с вас, ще дадем 150 възглавници безплатно на ранобудните ни клиенти. Очакваме ви в Юск, Стара Загора, улица Капитан Петко Войвода, номер 20. Юск. Scandinavian Sleeping and Living.